Добре. Сега ще покажа туториал как може да се направи този обир първия на играта One Armed Robot. Само да кажа, че това ще бъде стелт версията, защото просто първо, че е по-лесно и второ, по-бързо става. Като за клип ще е перфектно. Така, сега първо, като си вземем, нали, тази чантата, трябва вътре да сложим локпика. Така, добре, сега с локпика трябва да отключа вратата тази. Така. И да влезнем вътре и да се скрия зад вратата от камерата. Да гръмна, този да дойде, да го отбия в главата, да взема телефона и да го активирам тук. Така, сега мога да скрия тялото му до цветето. Въгъла да е, но то цветето е въгъла, така че съм прав. Оставям го така. Мисля, че никой няма да го види. Взимам локпика, прибирам го в чантата, затварям вратата и идвам ето тук. Отключвам вратата, тук не ви трябва нищо, просто с ръка. Отваряте тази стая ето тук. Идвате, чупите камерата, завръзвате ръцете на този човек и този път обаче понякога може да се пусне един човек ето оттам някъде и да дойде и да провери камерата. Вие просто ще го убиете, ще му вземете телефон и ще го чекирате ето тук. При мен не се е пуснал, така че пак е същото, но води до един същи край. Така, сега отваряте вратата за стълбите, взимате си чантата, нали, качвате се горе и само да го взема, и с локпика отключвате и тази врата. Така, перфектно. Връщате го в чантата, отваряте, взимате го и сега тук първо, от тук се обърках. Първо отваряте тази врата, взимате картата, слагате в чантата, след това си взимате локпика и отключвате тази врата. Само като отключите, трябва да бъдете много внимателни, да се скриете за малко, защото тук по принцип има такъв пазач. Така, сега като отворите, трябва бързо да го убиете. Взимате му неговия телефон и ето тук го четикирате. Перфектно. Така. Сега аз съм си го прибрал. Сега като вземем чантата, отключваме офиса. Не отключваме security-то, вътре има пазач и не е напълно ненужно. Така, сега отключваме офиса и тук прибираме си локпика и трябва да бъдем много бързи и да завържем ръцете на... Ето тук има човек вътре в стаята. Ето така. Бързо му ги таковах. Нещо вика, не ме интересува. Взимам другата карта. Тази е за сейфа. Прибирам я и слизам долу. Имаше пари там, но те трябва да се вземат след като се отключат вратите и на сейфа и на всичко. Така. Сега взимате зелената карта и я чекирате тук. Дърпате тази ръчка и сте готови. Отивате към този волта сейфа. Трябва да отидете и с синята карта да го отключите. Така. Понеже, нали, вече изключихме алармата, няма да пищи. Взимате локпика, да го отключите и тази врата. И като отключите, то локпика вече ще ви е ненужен. Направо можете да го хвърлите. Сега първо аз ще ходя да взема парите от офиса. Обърках се малко. Трябва да взема парите от офиса, така. Бам-бам, много бързо, лесно. Така. Ето ги. Ето ги парите, така.
И трябва да сложим всичките, за да вземем колкото може повече. То не е заплата, но да имате повече профит. Така. Бам, перфектно. Лошо ги сложих, иначе ще ви бъде по-хубаво. Така. Сега ще ги пренареда и ще взема нещата от тук. Останалите от сейфа. Така, само ги нагласа. На вас може и да не ви се наложи, на мен сега ми се налага. Ето. Така. Слагам този часовник, тези оберлиците. Не знам дали са оберлици, някакви женски работи. Така, перфектно. Сега ето тук пръстените и часовниците. Така. Бам. Бам. Перфектно. Сега тези. Така. Всичките обаче, за нали, спечелиме повече пари. Така. Почти се напълни. Така че сега ще взема само часовниците и тези пръстените. Опа, падна. Така, добре, перфектно. Даже мисля да не взимам часовниците, но ще се пробвам, ако се поберат. Добре, така, за сега добре. Побрах се. Ще взема и тези часовници, защото те са по-малки и мисля, че ще се поберат. Така, да. Ето. То си влиза там по ъгълчетата и си има място. Така. Добре. Сега ще ходя до вана да си смена тази чантата, защото както се вижда, тя се напълни до край. Отивам да я смена. Като ако не ви стигнат две, можете да направите един бък, за да не минавате няколко пъти. Ето така да вземете една, да цъкнете Escape и след това не е нужно да задържате и след това вземете другата. Както виждате, сега бъгна и държа две. Обаче мисля, че на мен ще ми стигне една. Така че само с една ще се пробвам. И като цяло накрая, като минете обира целия, като вземете всичките пари от стелт възможността, ще вземете около 70 000 $. Така. Сега ще се опитам колко се може по-бързо да ги събера, за да ви покажа наистина, че събирате 70 000. Така. И ето тук часовниците отново, само дето лошо ги слагам. Така. Бам, перфектно. Бам, така. Може да не ви стигне само едно. Обаче пък тук в единия край нищо няма, така че ще се поберат на 1000%. Така. Така. Перфектно. И сега задното кюлче, ето тук мисля го става. Така, за да може да има място за огърлиците отзад. Ето така. И часовник, да, аз не го видях. Така, даже ще се поверят точно. Перфектно. Така. Оп. Това също се взима. Приличаше на част от мишката, не знам защо. Или на кабел. Добре, сега ги събрах и отивам във вана и приключвам обира. Много е лесен. Това е стелт. Начина, другия просто отвънка да влезнете и да изкъртите всичко, обаче има много полицаи и тем подобни. Ето сега, както се вижда горе дясно, съм събрал 72, по-скоро 72 590 $. 588. Добре, ама то така ми го беше закръглил. Ето, то се вижда. Това е много пари. Ето. Ето тук сега ми ги напълни. И може да си купувате тук скилове, такива неща, глупости, лоадаут. Там да си слагате ето това, Advanced Lockpick или
Pro Lockpick, не знам дали така се казва, но все пак. Те са много добри, Expert Lockpick се казва. Много са добри, защото по-бързо се получават нещата и оръжията също. Бият повече демидж, по-бързи са, имат повече такова място за патрони, така че да. Мисля, че съм ви помогнал за този обир. Добре, благодаря. Чао, ще се видим друг път.